Здравейте! Ето как стартирах този рандом телефон от кошницата. Не е нещо, кой знае какво, но е така, за експеримента. Първо, опитах да подам плюс и минус, но не е достатъчно. Има 3 пина и трябваше някак си да го заложим. Измервам съпротивлението тук и тук. Вижда ли се? Ето така. Измервам съпротивлението между минуса и средния пин. Измервам и батерията в момента е на 0. Така. Тук имаме 53. Тук имаме 4,6. И тук може да видите батерията. Заряда е 0. Тя е хубава малка батерика. Може да се пробвам да я разглобя и да я заредя, ако ви е интересно. Съпротивлението между минус и средното 4,6 килоома. Ето едно такова съпротивление. Може да видите. Приблизително 4,25. Доближава се до 4,6. Минуса си е на минус. Нямам зарядно за този телефон. Той е някакъв странен. Samsung. Тук запоявам плюса. Така запоявам плюса. Тук. И да видим какво ще се получи. Супер. Стартира си. Няма сим карта. Без сим карта. Даже някакъв тъч има. И така. Ето е камерка. Работи ли? И това е телефончето. Стартира се. На който му е интересно. И има някакъв стар телефон. Може да използва този метод. Надявам се да съм бил полезен. Чао, чао!